Разкажи ми за новия ти приятел. Пол ли? Да. Французин е. Студент. Учи икономика. Значи икономист. Не само. Той е всестранно развит. Освен това, свири на пиано, занимава се с компютри, пише книга. Книга? Да, за Африка. През лятото беше там. Много обича да пътува. Кой не обича? Ти няма ли да му ходиш на гости? Първо той ще дойде тук. Къде да го заведа? Изобщо не знам. Съществителното име е дума, с която се назовават хората, животните, предметите. Студент, пиано, компютър, книга. Ти къде би завела един французи? Ами ако беше по-топло, би го качила на кораб по Дунава. В този тут? Ами ако излезе буря, вятър? Ужас? Не е ужас. Идете в Банско. Да? Пол кара ли ски? Да. Пири ще му хареса. Чакай, пистите добри ли са? Да, ела ще ти покажа. Хайде. Мила, не гледаш ли телевизия? Банско е обявено за зимна столица на Балканите. Проведоха се състезания за Световната купа, а Марк Жирардели класира Банско в топ 25 на ски курортите в света. Марк кой? О, не. Марк Жирардели, олимпийски световен шампион, многократен. Той ли казва това? Да. То това си е повод за гордост. Щом са толкова добри пистите, Пол ще умре от щастие. Да. Обърнете внимание. Със съществителни имена се назовават и неща, които не се виждат, но ги има и може да се усетят. Вятър, ужас, гордост, щастие. Съществителни имена са и имената на хората, на градовете, на реките, на планините. Мария, Банско, Дунав, Пирин. Банско. Добре. Аз какво ще правя на Банско? Ще караш ски? Аз не мога да карам ски. Да. Пол ще те научи. О, не. Аз съм страхлив човек. Спускам се само с найлон, в крайен случай с шейна. Дали да не го заведа на село? На село, това е. Да? Да. Спокойствие, малка къща, на тясна уличка, без ресторанти, без шумни кафенета. Какво, не е ли романтично? Да, ще му готвиш госби. Ще му готвя. Ако мога да готвя, аз не мога да готвя. Мила, ти какво можеш да правиш? Прилагателното име е дума, с която се назовават качествата на предметите, хората, животните. Страхлив човек, малка къща, тясна уличка, шумно кафене. Ще вляза тук да купя 2 тетрадки, търся и един учебник. Тук има ли го? Да, вчера 4 колежки са си го взели от тук. Ще взема и първия том на новата енциклопедия. Добре, аз ще отида до киното да купя билети. Какво дават? Любимия ми филм, 2 серия. Този филм е стар. Стар, обаче е страхотен. Ще го гледам за 5-ти път. Освен по своите качества, предметите и лицата може да се поясняват и по брой. Броят им се означава с числително бройно име. 1 учебник, 2 тетрадки, 4 колежки. Освен по своя брой, предметите може да се поясняват и по ред. Редът на предметите се означава с числително редно име. 1 том, 2 серия, 5 път. Купи ли билети? Да. Дали да не заведа Пол на някой български филм? На някой от новите български филми? Какво ще разбере? Пол учи български език. Кой учи български език? Пол? Французина? Да, той учи български език. Отказвам ти, страхотен е. Съществителното, прилагателното и числителното име в изречението се заместват с местоимения. Пол учи български език.
Той учи български език. Кой учи български език? Този Поло е голяма работа. Свири на пиано, спортува, пише книга. Да, аз нито спортувам, нито свиря, нито пея, нито пиша, Спокойно, чакай, не се потиска и ти си имаш достоинства. А какви? Не знам, всеки човек си има достоинства. Ами не знам. Когато описваме какво правим, с какво се занимаваме, използваме глаголи. Глаголът е дума, която назовава действие. Спортувам, свиря, пея, пиша. Какво се умисли? Мисля. За какво? За достоинствата ми? Не. Ти защо не заведеш Пол в Созопол? В Созопол? Сега? Да. В Созопол се ходи през лятото, когато слънцето грее. О, как мечтая за лятото. Сега. Добре, сега вали сняг, вятъра духа, обаче пък е много романтично. Виж какво. Късно е, студено е, спи ми се. Ти ми даваш някакви абсурдни съвети. Добре, хайде да те водя вкъщи. Хайде. Обърнете внимание. С глаголите се назовават не само действия, но и състояния. Мисля, мечтая, студено ми е, спи ми се. Когато говорим с глаголите, казваме и какво се случва, какво става. Слънцето грее, вятърът духа, вали сняг, става късно. Мила, ти май нищо не знаеш за Созопол. Аз ли? Да. Всяко лято съм там. Да, но май само до плажовете стигаш. Добре, седни да ти разкажеш. Не, сега бързам много. Ще се чуем до вечера. Непременно ще ти се обадя. Мила, интересно е. Добре. Хайде. Разкажи какво му е толкова уникалното на Созопол. Ти знаеш ли, че е най-стария град на цялото ни Черноморие? Създаден е още през 610 година преди Христа. Знаеш ли колко археологически паметници има? И колко църкви? А празникът на града е на 18 юли, деня на Света Марина. Защото светицата е единствената, която има 2 храма в града. Представяш ли си на колко места можеш да заведеш Пол? Църкви, храмове, археологически музеи, художествената галерия. Ще се разхождате по кълдарамените улички, ще спите в някоя от онези типични созополски къщи. Започва да ми звучи страхотно, знаеш ли? Когато поясняваме действия или състояния, изразени с глаголи, използваме наречия. Сега бързам много. Ще се чуем до вечера. Непременно ще ти се обадя. Ти пък откъде знаеш толкова много? Не, още колко мога да ти разказвам. Толкова е красиво. Това е уникално място, Мила. Добре, решено. Отиваме в Созопол. В този урок видяхте студент, щастие, Мария, Дунав, малка къща, един учебник, първи том, той учи български език, пиша, мисля, спи ми се, вали сняг, сега бързам много.